И здравейте хора, днес пак ще правим едно видео. Трябва да напишете просто Меси, Роналдо и огънче. Ето така и трябва да ви излезе на CRZ. Така. Да. И ако не сте макснали Battle Pass-а, това е просто брутален XP map. Само ето трябва да чакате малко. Трябва да чакате 900 секунди. Обаче гледайте си клипчета или ходете да ядете просто. Или гледате някой ютубър. Ето, сега като почнете. Сега натискате старт и гледайте. Сега. Чакайте хора са. Добре хора. И сега отивате. Аз ще взема спидбук, защото съм много бавен. Ако искате да се вземете някакво оръжие, аз ще взема и тия двете. Отивате ето тук, ето на това. Танцувате и ви излиза това. И трябва да чакате 1000 секунди. Да. И просто чакате. Може просто да... Добре, може просто да ето го малко да ето го песи. Ага. Да, много яко. Олелей! Къде ме прати бе? Тук ще намаля ритъм. И да, просто се чакате и... Да. И сте готови с XP-то. Ако искате играйте един друг мап. Ще покажа един друг мап за XP. Само да бъде вара. Какво прави? Какво е? Никаква идея. Хора, не знам. Какво правим са? Аз кому си обикарам, какво ще да си правя. И това не е. Там е Меси, вижте го, изобщо не прилича на него. Ево и Кристиано, там. Ще му стреля. Защо не мога да гърна? Вече му. Гърнем Меси. Само Роналдо. Да беше от Реал Мадрид. От Реал Мадрид ще изкъса. Хора. Вижте сега. Може да отидете тук. И просто чакате. Вот какво е това? Това? Добре хора. Ето взема толкова диаманти бе. Хора, най-вече ще качвам много често клипове, така че гледайте. Силно всеки ден ще качвам клипчета. Може и след училището. Това го правя за вас. За вас го правя това. Само единствено за вас. Вижте ми бягането, безкрайно бягане. Шумо се навън. Да видим докъде е това. Ето. Добре, 800 секунди. Хора, аз ще се върна, когато останат 0, така че бай.